Здравейте всички, които ме гледате. Здравейте потребители също на YouTube. Това съм аз отново с Minecraft Diamonds. Епизод 7 трябваше да се падне, но тъпото е, че нещо ми стана с YouTube. Бъгна ми са YouTube и ми изтри първи, втори и трети епизод. Но нищо, ние продължаваме с нашата поредица. Не, нищо всъщност гадно, защото тези, които са гледали, изгубих харесвания. Нищо. Ето, че си инчайте бронята. И така, сега ще сложим на... добре, ние сме си на пицво. И ще ходим в портала към Ада. Да вземем някои неща. Сега ще видите точно къде ме телепорт. Сега навлизаме. Вижте сега къде ме спаунва. Вижте точно къде ме спаун. Не съм ли късметлия, ми кажете? Спауна ме при замък. Така, да огледаме района. Играя на Option Spaceful. Добре, вече видяхме. Но да ще ги случи отново. Така че... С чест. Да видим какво има в него. Iron Horse Armor, Saddle и такова. Добре. Тук сигурно нещо друго. После ще се бера от тези... От Netherbox и ще си направим нещо от тех. Но първо да... Ето, тук още един чест има. 3 Iron. Golden chestplate и 2 го, добре. Кога като слезнем, къде отиваме? Искам да огледам напълно навсякъде, за това просто ще огледам и горе. Ето е тук лавата. Ето го спауна и на блейзерата. Мисля, че така си казаше. Няма да го чупим. Тук ще стоим и ще събирам левел. И такива тем. Нагоре има още един етаж. Чудно. Нищо няма. Добре. И така ставам. Някой ми пише по скайпа. После му пише. Пишат ми, но после ще му пиша. Така. Добре, да го гледаме хубаво. Навсякъде. Ох, мили господи. Толкова има, че намързи на ми. Ще ги взема всички. Какво е това за бога? Така. Добре. Тук, така. Още един спаунер. Май. Или бях тук? Не съм. Още един спаунер. Супер. Първо, значи... Искам да взема ето тази руда, която дава супер левел, между другото. Махни се, не искам да те виждам. Това е сигурно най-хубавия портал, при който съм.
Още ли етаж нагоре? Добре, в този епизод окончателно ще проверя абсолютно навсякъде. Къде какво има? И сега мисля, че се загубих. Но не съм се. Ето, че сме тук. Там какво има? Ето още една от тази рода. Когато не знам за какво ще използвам. Ще видим по-натам. Стига да не се загубя. Вой, не, няма повече да копам с тази кирка. Ще трябва да си я пазя диамантите. Ако не, ще трябва да инчайтвам. И да се срещна отново. О, fuck yeah. Да му се не види, изгубих ли се, бе? Това же беше. What the fuck? Ааа! Що стана тука, бе? И сега мамка му да иба. Как ще се върна, като си забравих пътя? Добри хора. Кой знае, че ще излезем в средата на нищото? Никъде няма да излезем. Това сигурно ви е тъп този епизод. Загубих се, майка ви да иба. Не, не и не.
Може би този приятел ще ми каже: здравей, откъде дойдох? Явно той ми е сърдит и не иска да ми говори. Явно си е самотен, няма кой да го бие. Добре, това ще е за този епизод. То ще почнем друг епизод, когато, разбира се, намеря откъде съм дошъл. Благодаря, че гледахте този клип. Благодаря на всички и до скоро. И бай!